Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес имаме Far Cry Primal и веднага виждаме Уинджи Event. Дайте ръкоме да ги спасиме. Между другото, за всички, които са забравили, тази вечер ще стривам наживо на PlayStation 4. Който иска да ме гледа, да идва, започваме точно в 19:00, а тези приятелчета не знам дали не може да ме премажат. Изи пизи! Това беше бързо. Момент да ги пребъркам. Ето така. Ого, с тя много стрели, колко ме радва. Просто играта е супер с толкова много стрели. Така. Тук има нещо very hard. Това е за мен. Или ще фелнеме брутално, или ще си направим мисията като хората, така... По-скоро... Първото ще фелнеме. Не ми се случва много често да хикам на клиповете. Но в момента руса ми е адски зле. Ме сърби толкова много. Но се тая. А, пръчка бе. Така... Здравейте, пичове! Тук да не си правите банкет, бе. Ко става тук, я? Я. Я. Я да ви прекратя партито, какво ще кажете? А, какво ще кажете? А, чайте, това е нашо май... Или, не. Леко е минало покрай нашото. Леко е минало покрай нашето. О май гад. Дали ме видяха? Имам 30 стрели само. Бизон! Бизон! Или какво си там? Леле! О май гад! Чакайте! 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 Тайм аут! Тайм аут! Айде мен, изяща! А така. Момент да си взема стрели, ако има от тая. Айде ми се яра да бъде много хард. Поред така, не ми изглежда, че е много хард. Оле боже, ама ще изхарча много стрели. Down there, bitch! Go! Не, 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 мен, е там, е там, е там. Дай, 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 яш мен! Дай! Дръж, моето момче! Дай! На! Дръж! Cannot reach the target! Оу, да ви факам! Запарихте пътя ли, бе? О, фак, я се запарих. Мен! Мен! Пич! Доге! Къде си бе? Ела ти сгорява да те факам и догето. Ела. Някъде тук трябва да има. Оу фак. Там някъде. Дръж! Дръж, май френд! Така, браво. Тук ги направихме мазало. Сега. Проблемът е, че тук има още маймунки.
момента те нахраня. Заслужи си го. Така. Дай! Дай, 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 дай! Няма да ми закачваш догето, ей! Дай му! Добре бе, доге! Браво! Прихме ги мазало. Разсипахме ги, разчистихме ги, направо разкостихме ги. Опа! Проблема е, че тук има още приятелчите, които си нямам не идея къде са. Я. Добре. Виждате на картата. Там това не знам какво е. Аха! Дай му! О, какво направи Тос? Тос, какво ми направи? Ааа, фак. Yes! Нашо е! Very hard! Не беше толкова hard! Отворени се като fast travel! Yes! А така! Супер! Ехе! Така... Reward Stash-а! Ти вземе мазнина... Тук каквото можем взимаме абсолютно всичко. Месо за кученцето. Така. Охо! Много пръчки. Супер. От които обаче ще взема още, защото сега си направя стрели, мисля, че ще ми трябва още. Аз също това не са били. А, добре, шанс. Не, защо така запарих пак, провалих си стрелата. Не мога да вдигна абсурдно нищо тук. Трябва обаче да си крафна. Фак, нямаме такова. Не, това е за апдейт. Map crafting. Е, добре. За крафта. Искам да си крафна, не да апдейтна. Странна работа. И това ми иска да си го направя. Ай се, това не ми трябва така или иначе. Поне некой знае колко. Аз обичам да се бия с лък. Какво да фак е това? Аз си мислих, че е топла вана. То това е смъртоносно. И това ли е? Да, това като гледам. Има останки. Добре. Мен вече не ми трябва. Не ми трябваш. Фиг дрънкам и аз. Сега просто да отидеме и малко тук хард. Да разучиме някои неща. Околността. Няма да отивам на друга мисия. Мисля, че тая беше достатъчно гадничка и бавна. Тук било опасно място, аз не знаех, че е толкова опасно. Дай това ще го качиш и... Айде бе, браво бе, паяк такъв. На 200 крачки е близо е. Fast travel-ите вече ми се отвориха, горе-долу картата е на ниво. Мисля, че почти 50% от картата съм отключил, което е нещо страхотно. Оу! Фак, то с нещо го пропуснах много мазно. Добре да си взимам пръч... Леле, още ли има? Оу, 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 оу. Тука ври кипи от такива изроди. Изкарчих си стрелите. И защо трябва да... Трябва да ги ограбвам, за да си взимам това ли? О май
Така, аз затова ли не съм взел до сега стрели? Я. Взех дърво, да. О боже, аз не го знаех това. Мисля, че само трябва да мина, поне до сега. Такъв спомен имам, не знам защо. От тук, навярно, оу, не, аз няма да мога да се кача. Трябва да отида чак от тук. Или от тук. Мисля, че оттам ще бъде по-удачно. Но няма да успеем да стигнем за сега, май. Докато ако трябва ще го викнем за този файт. Тук има някакви следи от кръв, може би. Които не ни помагат по никакъв начин. Аз не искам да убивам. О боже. Да. Това и очаквах. Дай малко. Дай ми пет, мен. Дай ми пет и не се кръвожи. Help Winja, save captive. No problem, mate. Ще ти помогна, да, от тук наистина мога да скача. Догето ще ми трябва, предполагам. Яш бе, Доги! Яш, яш, яш! Яш, че умирам! Добре. Колко тях спасихме? Мисля, че доста успяхме да спасим. Да, съксесво го направихме, но не знам колко успях да оправя. Така, мен, махай се от тука. Воу! Там има нещо! Аааа! Какво си ти? Какво да фак си? Някаква... Сериозно, и затова скочих тук! Ей, пичове. Аз ще ви кажа алелуя, опа. Хлъзнах се. То нали няма риби? Нали няма риби? Да, то няма риби, ма има алигатор. Не, не. Не, съдръч. Е, ти факам. От нищото алигатор ще има. Къде си, бе? А, ще ми се криеш, така ли, бълха мръсна. Та хора, до тук мисля да приключвам с този клип, надявам се да ви хареса. Ако така хареса, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Боричак с мен, ще си имам следващия клип. Чао!